Първите дни на годината при нас дойде и новият HP от G72 серията. Тя се отличава с голям 17-инчов екран, мощен процесор и достъпна цена. Продуктите на HP се отличават с по-дълга гаранция, както и този не прави изключение. 2 години с възможност за удължаване. По отношение на дизайна, впечатление прави корпусът, който не позволява да се появят видими следи от пръсти. Горната част на шасито и клавиатурата са изработени със същата мисъл. Впечатление прави липсата на очертан тъчпад, той се слива с дизайна на шасито, което поне според мен е предимство. Както вече споменах, дисплеят е 17,3 инча LED с резолюция 1600 на 900. По периферията виждаме 3 USB порта, HDMI, LAN и 5 в 1 Card Reader. Оптичното устройство е DVD и може да записва двуслойни дискове. Конкретният модел пред нас B40SQ има процесор Pentium P6100 на 2 ГГц, паметта е 3 ГБ DDR3. Хард дискът е 640 ГБ. Видеокартата е на ATI 5470 с 512 МБ DDR3 памет. Конкретният модел се предлага с операционна система Linux, но може да бъде намерен и с Windows 7. Говорителите са Altec Lensing и предлагат сравнително плътен звук. За нагледна комуникация е предвидена VGA камера и вграден микрофон. Батерията е 6-клетъчна, литиево-ионна, теглото на ноутбука е 3 кг. Може да го намерите за около 1200 лева.